Третото издание на офроуд състезанието за гора Торфи стартира днес на мотополигона край село Хрещени. Надпреварата е четвърти кръг от открития национален шампионат на България България Торфи Челлендж и бе официално открита от заместник кмета на община Стара Загора Йордан Николов. Имам удоволствието от името на кмета на община Стара Загора господин Живко Тодоров и от мое име да ви поздравя. На едни смели хора какво е необходимо да им се каже, освен да сте живи и здрави, при аварийно състезание, нека най-добрия да победи. Желая ви успех! 3, 2, 1, старт на първи! Шампионатът ще продължи 3 дни, 16, 17 и 18 септември, а участниците ще изминат общо около 150 км в района на селата Хрещени, Змеево и Ягода. Подробности за класовете, в които ще се разделят състезателите, ни дава организаторът Милен Дечев. Ще се проведе в два класа за автомобили до 3 тона и половина, с джипови, както виждате, високо проходими, модифицирани. Класовете са клас стандарт и клас модифициран. Като в клас стандарт, там нещата са малко по-леки, имат право, в правилника имат право на известни подобрения по машините, но все пак трябва да останат в заводския си стандартен вид. А в клас модифициран, там ограниченията са почти никакви, могат да правят всичко с машините. Те може да погледнете, да огледате, машините са силно модифицирани с много големи агресивни гуми, с големи лебедки, с външни, вътрешни клетки, 6-точкови, спортни седалки, спортни колани и така нататък. Участие в състезанието ще вземат 30 екипа, разделени в основните два класа. Ще има голяма битка по трасето на тази годишното Загора Трофи, защото участниците в клас модифициран до момента за купата на България имат почти равен брой точки. Първите 4-ма, които са в класирането, генералното, така че битката ще бъде много жестока между тях. Това са два варненски екипажа, един от Нова Черна и един от Хасково. Това е в големия клас. В по-малкия клас, клас стандарт, там лидера до момента е един габровски екипаж, Християн Георгиев, който ще се бори с един варненски екипаж и също в плътно зад врата им диша един старозагорски. Така че не се знае какво ще стане. Всичко зависи от тях самите. Финалът на надпреварата ще бъде на 18 септември, а официалното награждаване на победителите ще започне от 15 часа. Организатор на проявата е Автомобилен спортен клуб Загора 4x4.